Healthy Weekend започва своята събота с рубриката Здравословна закуска. Днес при мен е програмният координатор на Code Health TV и Code Fashion TV Стефани Бонева. И нямам търпение да разбера какво ще приготвим. Добро утро! Добро утро! Днес съм избрала здравословна закуска от брауни бомбони. Те се състоят от кокосово брашно, какао, фъстъчно масло, форми и накрая с малко така сладко изкушение, ще има и малко шоколад, разбира се, но е нещо, което е така доста здравословно, хубаво е на вкус, според мен може за всеки повод да се използва и като калории смятам, че малко по-малко от бомбоните, от обичайните неща, които сме свикнали да консумираме. Да, разбира се. Няма как да не попитам, ти се занимаваш с нещо съвсем различно, кулинарията какво място взема в живота ти? То предимно е като хоби. Винаги съм го харесвала. Може би съм го наследила на първо място от моята баба и след това от моята майка, тъй като те много готвеха. И винаги ми било интересно да бъда част в процеса на всичките тези неща. Тоест потява. Точно така, разбира се. И оттам съм наследила много рецепти, но с времето, когато вече започвам да съм самостоятелна, да живея сама, вече, нали, както имам и семейство и дете, се стремя да разнообразявам кухнята, дали ще е в сладкарство, дали ще е отделно в кулинарството, като солени изделия и така нататък. Обичам да експериментирам и винаги нещо ново да опитвам, което не винаги мога да кажа, че ми допада на вкус. Може би два пъти има случай, в който да не ми се получи нещо от първия път. В повечето случаи се получава, но просто при мен е може би проблема това, че когато ги готвя, аз имам чувство, че душевно се наяждам и просто след това нямам желанието да ги опитам, но се радвам, че синът ми, мъжът ми общо взето ги яде и така и аз оставам удовлетворена от процеса, който съм направила. Когато радваме другите, няма как да не бъдем доволни самите ни. Разбира се. А коя е любимата рецепта останала от мама и баба в съзнанието? Ох, най-любимата е от баба. Ние си го казваме нашето негърско дупе, но то се води негърче, тъй като, нали, съставките са предимно какао, нали? Но то си е нашата такава рецепта, която в семейството много често се прави и много често си я хапваме и то с голямо удоволствие. А какво представлява? Аз съм любопитна. Нормален кекс, просто има повече какао в него, канела, брашно, повече захар, нали, и вече накрая може да експериментираме дали да го сиропираме или да го залеме с някаква шоколадова глазура, което още повече му придава една мекота и една плътност, нали, и просто ядеш и ревеш, както казвам. Предлагам, значи, не сме започнали с първата закуска, но ти предлагам да направим именно това негърче, тъй като и на мен ми звучи вкусно, а сега може да се заемаме. Да, разбира се. Аз ще помагам. Добре. Значи, извинявам се, първо трябва да пасираме формите. Като ги добавяме, 12 на брой са, добавяме ги в... Колко бомбонки излизат от количеството, което ще е... 12 на бомбонки излизат горе-долу. Вече зависи каква големина. Ако искаме да са по-малки, може да излезнат повече, нали? Ако искаме да са по-големи, ще излезнат по-малко, разбира се. След това добавяме водичката. И сега вече, ако искаш, може да го пасираш, трябва да стане на пюре. Да. И вече напълно готови с прекрасния пасатор на Ариете, който ми е много любим, освен цвета и самата функционалност. Разбира се, на мен е също. Между другото, вкъщи съм със същия пасатор и се чувствам много комфортно. Седно съм си вкъщи в моята кухня. Радвам се, че точно така се случиха нещата. Ти ще погледнеш дали съм се справила добре. Да, много добре. Като консистенция, супер. Значи, втората стъпка е да ги смесим вече в една купа всичките. Доста бързо става. А уха е невероятно. Да, формите предават наистина много така добър и много добър вкус и наистина уха е доста, доста добре. И подслаждаме с естествени продукти, а не с рафинирана захар. Да, може да ми помогнеш. Първо прибавяме 1/2 кокосово брашно. Добавям. Смело. Точно така, да. Цялото, достатъчно. Да, цялото. Точно така, да. След това добавяме фъстъчното масло. Може с шпатулката. Да.
Да поговорим малко, една трета. Докато приготвяме, да поговорим и за другите неща, с които се занимаваш. Да. Танците, фотографията. Разкажи малко, ти наистина не можеш да си на едно място, личи ти от енергията и заряда, който носиш. Трудно е, но може би... Аз се знам само след като съм уморена вкъщи, нали, как се чувствам, но определено това са неща, които доста ме кара да се чувствам жива, и особено това, че винаги опитвам нови неща, и ежедневието ти винаги е много по-забързано и после когато се пребера вкъщи, нали, чувствам се наистина изморена, обаче пък си казвам, днес съм направила още нещо, заредила съм се с емоции, нали, потренирала съм тялото си. Като цяло се занимавах 10 години така плътно с танци. Вече прекратих с тях, когато, нали, забременях с синът ми, разбира се, защото някак си много така се притеснявах и при спортуване, и при бременност, нали, макар че много хора спортуват, но просто така при мен имаше по-такива осложнения от гледна точка на ковида, просто нямахме възможност на зали превенцията, да ходим. Превенцията преди всичко, така че адмирации, че си пазила теб и детето. Това наистина на първо място е най-важно, здравето на човека. И много обичах, не съм се стане да занимавам, различни събития, организирали сме, имах си собствено предаване, което се казваше Dance Culture. В него винаги имаш интересни неща, дори от други държави имахме гости. С фотографията това беше нещо, което исках да уча след като завърших 12-ти клас. Много така ми се отдаваше, правих студийни снимки, но ги правих предимно и така с желание, исках да помагам на мои близки приятели, познати, на семейство, които имаха нужда от фотосесии. И като цяло учих го, успях да си го завърша, но след това с течение на обстоятелствата просто вече работя нещо по-различно от това, което съм искала, нали? Като по-млада да се занимавам. А какво ти предстои? Междувременно може да ми кажеш какво да добавя. Да, сега трябва да добавим какаото. Какаото. Какво ти предстои? Каква цел си поставила или коя мечта искаш да сбъднеш? Сигурно съм, че нещо си намислила. Имам една мечта, която се надявам да се сбъдне, може би поне докато съм все още жива, разбира се. Това е да много искам да обиколя света, да видя други държави, тъй като аз съм излизала само единствено в една единствена държава. В Париж съм ходила, тъй като брат ми живее там. И просто ми се иска да видя някакви други дестинации. Обожавам животните, много, много мечтая да отида в Африка, да ги видя отблизо, да се докоснеш до тях. Да, разбира се. Сега ще ти издам една тайна. Аз ти пожелавам най-сърдечно точно до края на тази година да си направиш едно сафари и щом съм ти пожелала, ще ти се случи. Дай Боже, благодаря ти много. Може не знам тук... как се справям. Може Добре, би трябва с ръце но вече да продължа. Трябва с ръце, ако искаш ти или аз, както прецениш. Ако се справя добре, надявам да. Се. Хубаво е да го умачкаш, за да могат съставките да се смесят, нали, хубаво. Да стане като едно лепкаво тесто. Да. След което вече потапяме бомбонките в шоколада. Да, точно така. След като ги оформим, ги потапяме и трябва да поостанат малко, нали, да се постегне шоколадът. Аз, например, ги оставям някой път за 5-10 минути на стаяната температура, след това ги прибирам в хладилник, но може веднага в хладилника, разбира се. И след това е много хубаво, защото шоколада просто е хрупкав. На мен ми ухае на трюфели. Да. Много, много приятно. Не разказа нищо за малкият щастливец, който е в вашето семейство. Как избираш да го учиш да се храни? На какво искаш какво искаш да му предадеш от своето? Ох, може би най-вече искам да му предам това на първо място да бъде истински човек, какъв трябва за мен всеки един човек да бъде. И, нали, като расте, да расте здрав и да гони целите мечтите си. Относно яденето, честно казано, не съм много такъв привърженик, нали, да го лишавам от различни неща, като глутен, захар, шоколад. Давам му всичко по-мъничко. Разбира се, трябва да пробва. Сега има храни, които той сам си избира кои иска да хапва, кои не иска да хапва. Не ми се е случвало да го насилвам. Той е просто... Имам чувство, че толкова обожава храната,
че може през 5 минути да каже: мамо, искам това, мамо, искам онова. Най-често вкъщи се чува: може ли ябълка, може ли банан? Но нали... правилният избор. Точно той така. Само сеща своя организъм. Разбира се, да, и това ми харесва, че много рядко, нали, набляга в сладкото. Например, някой път, ако нещо се лигави в хапването на вечеря, нали, ни му казваме: изяж си вечерята, ако обичаш, и можеш да получиш десерт. Нали, не му казваме какъв десерт, но някой път си позволявам вечерно време, така му давам 2-3 жили бонки, защото той също много си ги... Точно така, си ги обича, пък аз не искам да го лишавам от неща, които самия му организъм може би си ги иска просто. Точно така. Не е редно за мен, но се опитваме вкъщи, колкото се можем здравословно да хапваме, разбира се. Аз мисля, че успях да направя един голям бомбон, който може да извадим от купата и да направим на малки части. Може, да, разбира се. Ти можеш да прецениш дали съм се справила достатъчно добре, консистенция. Вече като разделиме малки бомбонки, ще трябва още повече, нали, да ги смачкаме, за да може да стане по-оформено. За една бомбонка такова количество още достатъчно малко, ли? Мисля, че трябва да се да, прекалено е мъничка. Прекалено малък бомбон. Да, стиска е така хубаво. Искаш аз да ти помогна. Разбира се. Малко сирони, може би, ако така стане, може да се добави още малко фъстъчено масло. Нашите ще бъдат малко по-диетични. Да, разбира се, но ето пак се получава. Ето го. Готов Радвам е. Се, че съм се справила. Да. Сега потапяме в шоколада. Сега ще го потапяме с помощта на виличката. Ще го валяме ето така. А може да направим и един, който да бъде без шоколад. Разбира се, защото аз разбрах, че ти внимаваш много, нали, с хапването, така че мисля, че ще ти допадне дори без шоколадчето. Много благодаря. Оставяме ги тук и ще ги преместим в хладилника. А докато ние чакаме бомбонките да стегнат в хладилника, вие чуете необходимите продукти и се връщаме след малко. Приготвяме вкусни и здравословни брауни бомбони. Необходимите продукти са 12 броя форми без костилка, 20 мл вода, 1/2 чайна чаша кокосово брашно, 1/3 чайна чаша фъстъчено масло, 1/3 чайна чаша какао, 1 бял шоколад.